Здравейте, приятели! В нашата поредица на най-светлите православни празници днес ще ви разкажем за най-великият от всички – Христовото Възкресение. Пасха. Това е денят, в който смъртта е победена, надеждата се възражда и светлината озарява целият свят. Наш гост е отец Борис, който ще ни помогне да разберем духовния смисъл на този празник и неговото значение за всеки християнин. Жестовият превод е от мен, Силвана Павлова. Благословете, отец! Бог да благослови! След тъмнината на кръста и тишината на Велика събота, църквата ни въвежда в нощта на Пасха, нощ, в която небето се отваря и светът се изпълва с неизказана радост. Жените и мироносици отиват на гроба рано сутринта, за да помажат тялото на Христос. Но камъкът е отвален, гробът е празен и ангелът им казва: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тук, той възкръсна. Това са думите, които променят историята. Думите, които превръщат човешкия плач в радост, страха в надежда, смъртта в живот. Христос възкръсва не като дух, не като спомен, а като истински жив Господ, който побеждава смъртта със своята божествена сила. Той се явява на учениците, говори с тях, благославя ги и им казва: мир вам! Този мир е дарът на Възкресението. Мир, който идва от победата над греха и смъртта. Пасха е празник на новото творение. Празник, в който Христос отваря вратите на вечния живот за всички. Затова църквата пее: Христос воскреси из мертвих, смертию смърт поправ. Това не е просто песен, това е изповед на вярата, която носи светлина на целия свят. Възкресението е сърцето на православието. Без него няма християнство, няма надежда, няма спасение. Но с него всичко се изпълва със смисъл. Народна традиция. В българската традиция Великден е празник на светлината и обновлението. Хората се поздравяват с думите: Христос воскресе, воистину воскресе. Червеното яйце е знак за новия живот, а празничната трапеза събира семейството в радост и благодарност. Пасха е началото на новия живот в Христос. След Възкресението идват дните, в които Спасителят се явява на учениците, укрепва вярата им и ги подготвя за идването на Светия Дух. Следващата стъпка по този път е Възнесението, денят, в който Христос се възкачва на небесата, за да седне отдясно на Отца. Това е продължението на тайната на нашето спасение. Бог да благослови всички вас, скъпи братя и сестри! Нека светлината на Христовото Възкресение озари домовете ви, да укрепи вярата ви и да изпълни сърцата ви с радост и надежда. Христос да бъде с вас и да ви води по пътя на спасението. Благодарим, отец. Благодаря.